помощ. Роли, защо дойде сама? Не можа ли да ме изчакаш? Какво има? Какво зяпате? Роли! Само посмейте да ме доближите. Само посмейте. Пусни ме. Ще ви избуда очите. Пусни ме, де. Роли, остави хората на мира. Само да сте ме доближили, ще ви изтръгна зъбите. Ще ви щупя краката. Роли, достатъчно! Роли, престани! Ще ви щупя краката. Роли! Видя ли ги как избягаха? Тръгнаха си, успокой се. Стига. Няма ги, няма ги. Няма ги! Успокой се, успокой се. Остави ги. Какво са ти направили тези невинни хора? Ти ги спаси. Ако ми бяха паднали... Не, Роли, остави ги. Вече ги няма. Спокойно. Не знаех, че си толкова бойна. Да, бойна съм. Така ли? Сидхант, тези хулигани не могат да се мерят с мен. Не могат. Не го вярвам. Повярвай ми. В колежа имаше и по-големи побойници. Дадох им урок на всичките. Така ли? Да. Сигурен съм. Не се тревожи. Ей! Роли, как да се тревожа, когато ти си с мен? Моят Рамбо?